Здравейте, мама ли падала и гледаш ли в Югио? Епизод 4, в който отново игра с това тете, в което играх в миналия епизод, защото искам победа с него. Или... Абе, искам да победа с него или да нападна. О, добре, той има по-малко рейтинг от мене. Good luck, have fun. И съм първи. Fuck yes, bitches, be trolling, ще те разцепа. Blitzer 09. Добре. Абе, какво е това, бе, бате? Никакво чудовище не ми дойде. Да. Кам от good luck and have fun, той е само К. Защо не ми харесва това, което изтеглих. Що за Solemn Morning и Mirror Force и е... Той е на ход. Той трябва да го бия, той има супер малко рейтинг. 185. Сега ще ми има. Има екстра дек. Де факто е с някакво свръх 15 милиарда пъти по-силно от моето. Но ще ми има дали може да го играе. Защото съм опарал на много идиоти, които имат привидно дени от най-добрите стета, които в момента нали, се използват. Но те са идиоти и не знаят как да... на какво правят картите им, нали? И ми разправят, бе това прави това, и аз чета ефекта и му разправям, бе пич, прави това, но не това, което ти ми казваш. И някои рейдж, които идват, други правят това, което трябва да се направи, аз им казвам, помага мама баба, нали. И това е Elemental Hero сте, май. Или някакво Warrior Based сте, сега ще видим. Сега ще видим. О, сик самурай! Окей, магиосници срещу самурай. This is going to be interesting! Добре. Да видим този пич, какво ще направи с сик самурай. Ако го изиграе добре, защото за сега гледам, че нищо не прави особено много. Само слаква. А, боже. Йон. Аре бе, пич. Даже и фазите не си е сменил. Още на фазата за теглен. Окей, Шинс Доджо. Добре. Окей. Кагеки. Добре. Кагемуша. И той има ефект. Бати късмет не ми се падне шибаният Six Samurai дек. Като аз не съм с Legendary Six Samurai Shien. Добре. Това ще нападне. И ще има Дуби Дуби Ду. Ушете ши. Защо сложи три каунтера? И читаем Six Samurai. Аха. Аха, да, добре, добре. А това е не Magic Counter, негото е Bushido Counter. Bushido! Уи! Аре бе! Остарях докато те чакам, бе, момче! Legendary Six! А защо това съм на 15 000? Monsters are going to summon I smell cheating. Haha. Аре би си майката. Аре бе! Какъв Sheen effect бе? Аха! Fuck! Това ще бъде много бърза победа, загуба. Минус да е 503, 504, 300. Ужас. Вей.
Аре бе, извадих си точките бе, тапанар. Не виждаш ли? А то е много тъп! А, ще види какво пише в Battle Chat. Fucking idiot. Не. Admit defeat, rage quit. Надявам се този клип да ви е харесал, защото аз саднах за вашето забавление. И нека си отбързва до следващия клип.